Една легенда, позната на всички в нашия град, разказва, че щом угаснат светлините и заключим врати, мистериозни същества изпълзяват в нощта. Кутийковци! Казват, че са страшни, изграбадански тела. Но ако наистина ги видиш, разбираш, че не е така. Те са малки и срамежливи същества, които остават скрити от света. А това е много чудно, защото живеят точно под града. Те не са смели. Те не са красиви. Но тази есен те ще се научат Бягайте! Гонете ги! да бъдат герои. Няма да се крием, нали? Няма! Кутийковците. Насам! Тази есен в кината на 3D от Форум Филм България.